Преди да бъде преизбрана за втори мандат, начело на Европейската комисия, Урсула фон дер Лайен се обърна към депутатите в Европарламента и очерта своите приоритети за следващите 5 години. За нея селското стопанство взема важна роля за бъдещето на Европейския съюз. Европа предлага уникално качество на живот, от цялостна социална сигурност до първокласни регионални хранителни продукти. Нивите с рапица, лозята и овощните градини означават не само добра храна и напитки, но и част от нашата родина. Ето защо бъдещето на селското стопанство е толкова важен и чувствителен въпрос за нас в Европа. Трябва да преодолем различията и да разработим добри решения заедно с всички заинтересовани страни. Ето защо стартирах стратегия диалог за бъдещето на селското стопанство в Европа. Той събира на масата фермери, екологични групи и експерти от цялата хранителна верига. Обещах да ги слушам внимателно и да се уча от тях. Ще взема под внимание добрите препоръки и ще представя нова европейска стратегия за нашето земеделие и хранително-вкусовия сектор. Ще се погрижа фермерите да получават справедливи доходи. Никой не трябва да бъде принуждаван да продава добра храна под производствените разходи. Трябва да засилим позицията на нашите фермери във веригата на стойността на хранително-вкусовата промишленост. Нуждаем се от по-интелигентни стимули, повече иновации и достъп до капитал. Всеки, който управлява природата и биоразнообразието по устойчив начин и помага за балансиране на въглеродния бюджет, трябва да бъде подходящо възнаграден. Нашите фермери оформят нашите пейзажи. Те оформят лицето на Европа. Те са част от нашата култура. Те осигуряват хранителна сигурност и ние се гордеем с тях.